Представяме ви меню Активност. Виждате в горната част на екрана бутон Днес. Ако го натиснете, можете да върнете историята на активността на вашето дете до месец назад. Ако останете в днешния ден, виждате какво се е случило. Има направени 443 стъпки, изминати 201 метра и са изразходвани 2 калории. Цялото поле с информация е активно и ако го натиснете, можете да определите от и до колко часа през деня детето ви е активно и съответно играе. Също така може да добавите ръста на детето и неговото тегло, пола и рождената му дата. След като приключите, натиснете бутона Готово. Командата е изпратена, съответно вече информацията е въведена и ще може да се отчитат коректно стъпките и изхабените калории за деня. Същото важи и за долното синьо поле, което дава информация за съня на детето ви. В него трябва да въведете от колко до колко часа детето ви спи. Отново, след като въведете часа, натиснете бутона Готово. Командата е изпратена и тази информация ще бъде активна в последствие в апликацията. Под тези две полета има сравнителни данни, които ви информират за приблизителната активност на едно дете, съответно по нея може да се ориентирате колко активно е вашето дете. В най-долната част на екрана ви има сърчице и съответно знаци плюс и минус. Ако желаете да изпратите награда на вашето дете, можете да натиснете знака плюс и съответно детето получава на екрана на часовника майки едно сърчице. Ако искате да го махнете, може да натиснете бутона минус, съответно премахвате едно сърчице от наградите. Това е съдържанието на менюто Активност на вашето дете.